Здравейте и добре дошли в моя канал! Започваме с втора част от пътешествието ни до Италия с кола, като днес ще ви разкажа за Падуа и Венеция. Ще разберете повече как стигнахме, къде нощувахме и какво видяхме. Ако сте пропуснали първа част и ви е любопитно кои бяха нашите първи две спирки, ще оставя линк към видеото или можете да го откриете в моя канал. Избрахме да нощуваме в Падуа, тъй като видяхме, че има достатъчно удобен публичен транспорт до Венеция. Също така искахме да сме в малко по-нетуристическо място, за да можем да сме спокойни, да си оставим нещата, да си оставим колата и да не трябва да мислим къде да паркираме. Избрахме хотел, който беше достатъчно близо до повечето интересни места в града. Още с пристигането си оставихме нещата и излязохме на разходка. За разлика от предните 2 дни, имахме наистина късмет с времето и оцелихме страхотни пролетни температури. Бяхме гладни и решени, че ще ядем италианска пица или паста, но за наше съжаление, по-голямата част от ресторантите бяха затворени поне за следващите 2-3 часа. Решихме да използваме това време, за да направим нашата разходка и да видим възможно най-много места в Падуа. Разгледахме едни от най-интересните места в града. Започваме с Параклисът Скровени. Той е известен с прекрасните си фрески от 14 век, които изобразяват части от живота на Дева Мария и Исус. Продължаваме към следващото място – Палаца дела Раджионе. Това е една средновековна сграда, която някога е била кметство и съдебна палата, а днес е музей. Намира се между два главни площада в града – Пияца дел Ербе и Пияца дела Фрута. Мястото, което най-много ме впечатли в Падуа, беше площадът Парадо дела Веле. Той се смята за най-големия площад в Италия, състои се от малко островче и канал, който минава около него. Можете да се разходите по страхотните мостчета, минаващи над канала, и да разгледате многобройните статуи, построени там. Мястото е изключително известно сред местните, които често се срещат там за разходка, за пикник или просто го използват за място за срещи. Една от най-популярните забележителности в Падуа е католическата базилика Сан Антонио. В християнството Свети Антоний е символ на милосърдието, тъй като при живее той помага изключително много на сираци и болни хора. Базиликата е отворена за туристи през цялата година. На следващия ден станахме рано и се отправихме към гарата в града. Решихме да пътуваме с влак, тъй като знаем, че имат много добре устроена железопътна инфраструктура. Също така сме пътували при предходно посещение в Италия, сме пътували с влак. Също така имахме и много удобни часове за отиване и за връщане. Купихме своите билети от гише на гарата, но имайте предвид, че в повечето гари в Италия можете да закупите билетите си от автомати, без да се налага да чакате по опашки. Ако пътувате с влак до Венеция и искате да стигнете директно до каналите, е много важно да изберете правилната спирка. Това за нас е Санта Лучия. Слизате от влака и се пренасяте директно в приказна Венеция. На отиване бяхме хванали влак, с който пътувахме около 40 минути и ни струваше около 5 евро, като на връщане хванахме малко по-бърз влак, но цената беше същата. В Венеция решихме, че няма да правим конкретен план за местата, които искаме да посетим, а по-скоро ще използваме кратките часове, които имахме, за да се разходим без да бързаме. Имахме късмета да стигнем по-рано и разходката ни беше изключително приятна. Тогава не оцених толкова, че наистина сме били изключително големи късметлии да стигнем толкова рано, тъй като след около 2 часа просто нямаше как да се разминеш с хората. Бях чувала, че става лудница, но честно казано не очаквах да е чак така.
Заведенията там, или поне тези, които бяха отворени тогава, предлагаха закуска, която беше на цена около 10 евро и можеше да си избираш какво да включва тя. Ние с Мартин хапнахме различни неща, бяхме си избрали заведение, което гледаше към съседните островчета и наблюдавахме хората с лодките как се приготвяха за идващите туристи. Разхождайки се, стигнахме до места, които не бяха толкова популярни сред туристите и успяхме да видим една малка част от Венеция, която е останала едва ли не недокосната от тълпите с посетители. Честно казано, изобщо не съжалявам, че не сме посетили нито един музей. Единственото нещо, за което съжалявам, е, че не успяхме да видим остров Мурано. Имахме наистина много ограничено време и не мислех, че ще успеем да се организираме достатъчно добре, за да отидем до там, да го разгледаме, да се върнем и да се приберем към Падуа. Но пък това остава за посещение следващия път. Ако сте посещавали Венеция, много ще се радвам да ми споделите в коментар какво ви е впечатлило и какво не ви е харесало. В следващия влог ще ви разкажа за следващите ни 2 спирки, които бяха нови за нас места, малко по-на запад в Италия. Ще ви разкажа малко повече и за това колко ни струваше пътуването с кола из страната.